Децата, които обичат да спортуват. За всички, които избират игрите навън. За тези, които искат да бъдат победители. Добре дошли в отбора на Супер Хлапета Спорт. Днес Супер Хлапетата на Тереза Маринова ще ви покажат как се печелят медали в дисциплините бягане с препятствия, гладко бягане, дълъг скок и хвърляне на топка. Волейболистът Светлозар Иванов ще води част по физическо в 32-ро соло. Нашия водещ Иван ще усети на гърба си защо 12-годишната Биляна е спечелила 13 медала с хладно оръжие в ръка. А в НСА зелената трева ще се подпали до червено от бутонките на хлапетата във футболния турнир на детските градини в София. Защото супер хлапетата не се спират пред нищо към победата. В НСА Мира и Тони вече загряват заедно с още 400 деца, дошли от цялата страна, за да мерят сили в олимпийски дисциплини. Здравейте! Ние сме Тони и Мира. Намираме се в НСА, където днес ще се проведе третото издание на турнира по лека атлетика Тереза и приятели. ще видите деца от всякаква възраст, Ще се бяга, ще се скача. ще се хвърлят топки. Въобще ще е много забавно. Хайде да вземем места на старта. Старт! Здрасти, От кой клуб сте вие? спортен клуб Пранчева. Имам от 6 годишни до 12 или до 11. Мъничките тренират по-рядко, 2 пъти седмично идват. Някои идват и всеки ден, които имат голямо желание, а големите тренират почти всеки ден. Имаме ли шампиони вече? Е как? Здрасти, Ивчо. Си. На колко години си? Ходил ли си на състезания? Първо, вълнуваш ли се? Да. Готов ли си за медал? Да. Докато Мира се запознава с бъдещите медалисти, Тони се разсейва от отбора, без който не може нито едно състезание. Здравейте! Как сте? Не ви ли е студенко малко? Не? Забавлявате ли се много, като се занимавате с това? Да? Какво ще ме научите ли на нещо? Шпагати. Нещо по-леко да се ограничим. Да? Супер! Отборът излиза на терена с схемата 2-4-3. Атаката се разгръща по двата фланга на върха. Супер! Сега отиваме на фехтовка. Задачата на Иван е доста по-опасна. Ще трябва да кръстоса шпага с републиканската шампионка по рапира Биляна Попова. Добър ден! Охо! Здравей, Биляна! Здравейте! Много се радвам да те видя. Аз искам да те предизвикам тебе на фехтовален бой. Добре. Трябва да ми обясниш малко преди това някакви правила. Ще ми е за първи път. Добре, окей, хайде. Преди дуела Иван ще получи предстартова подготовка от треньорката на Биляна Цвета Попова. Здравей, Цвети. Здравей, Радвам се добре да те видя. дошъл също. Добре съм заварил. Разбрах, че вие сте треньора Да. на Биляна. Първо трябва да спазим едно от основните правила на тренировъчния процес и то е личната безопасност на състезателите. Първото нещо, което ти трябва да облечеш, това е Това за гърдите предполагам. Протектор. протектор, защото някой път така, ако го мислиш по-силничко, ще се
позволи, а пък ние избягваме тази възможност. Да. Нищо лесно няма. Така. Леле. Следващото нещо, което трябва да дадем, е ръкавица, която покрива въоръжената ръка. Въоръжената ръка е тази, която държи оръжието. Тя трябва да прилепне на ръката на състезателя като втора кожа, така че той да има необходимата сетивност, за да води връхчето на оръжието. И това е основното оръжие, това е рапира. Слага се палеца отгоре, показалеца с тази възглавничка тук, за да може фехтовача да води връхчето на оръжието, с което се нанася туш. Преди да се започне срещата... Падна ми рапира. Да. Въпрос на навик. По-често при нас и няма да е така. Етичният кодекс в фехтовката е много сериозен и се спазва от всички състезатели. Преди всяка среща състезателите се поздравяват един друг. Здравейте! На територията на НСА се намираме в момента, където тече ежегодния футболен турнир на детските градини. Някои отбори вече загряват, а родителите са застанали по трибуните и крещат, викат, страшна еуфория е. Айде да ходим да видим какво става, защото на мен лично ми е много интересно. Успяваме да се включим за първото по време на финалния сблъсък за купата на детските градини по футбол. Отборите излизат на терена за загрявка, а гидките са заели местата си и чакат първия съдийски сигнал. Кой гол, майка? Ти? Колко гола си вкарал ти? Не си ги броил. А кой ти подава? И ти си номер 10. Момчета и момиче. Успех! Успех ви желая! Отиваме да видим други отбор. Да видим те какво ще кажат, кой е по-добър, какви очаквания имат за резултата. Много повече ми се виждате вие. Здравейте! Някои състезатели загряват усилено, други тренират удар във врата, а ние ще се запознаем с организатора на турнира. Казвам се Богомир Муртин и съм председател на детско-юношески футболен клуб Национал, организатор на това събитие. Клубът е създаден 2003 година, а турнир правим от 2004. От 2003 година успяваме успешно да караме ранното обучение по футбол в детски градини и училища за 4-7 годишни деца. В последните години увеличаваме възрастта на нашите обучавани и вече работим с деца до 12 годишна възраст. Турнирът всяка година се развива, участват много деца. За трета и четвърта група децата 5 и 6 годишните играем до излъчване на шампион, а по-малките играят демонстративни мачове. Нашата основна цел е удовлетвореността на деца и родители и всички тези деца, които ние тренираме, да бъдат запленени от футбола, от спорта. Така че това, което говорим в последните години за проблемите с недостатъчната двигателна активност на децата, мисля, че с такива турнири, с работа на нашите треньори, да запалиме тези деца, да заобичат спорта за бъдеще. 1, 2, 3, отбор! Уважаеми състезатели, драги ръководители, гости, родители, добре дошли на третото издание на турнира по лека атлетика за деца Тереза Маринова и приятели. Виждате добре познатата на всички олимпийската, световна и европейска шампионка по лека атлетика на троен скок, госпожа Тереза Маринова.
Добре дошли на всички от мен. Благодаря за това, че отново сте тук. Изключително много благодаря на всички от Национална спортна академия за това, че предоставиха базата. Благодаря на Министерството на спорта за това, че отново застанаха зад нас. И на добър час на всички участници. Игрите стартират ударно и едновременно, с 4 различни дисциплини в 4-те краища на стадиона. Докато следят резултатите, Мира и Тони се загубиха по терена. Веднага да се запишат на курс по ориентиране за следващия път. Мира къде отиде? Мира! А Мира е на седянка с дамски отбор по хвърляне на топка. Здравейте! Как се казваш? На колко годинки си? На 8. Сега ще хвърляш топка. Да. Тежка ли? Баскетбол. Колко пъти ще хвърляш топката? Около 10. 10 пъти? И не се ли изморяваш? Не. Какво друго тренираш, освен хвърляне на топка? Ситно бягане. Какво означава ситно бягане? Браво! Хубаво ли е да спортуваме? Да, смятам, че е доста хубаво. Обичате ли вашата треньорка? Я ми кажете. Да. Как се казва тя? Лили Ангелова. За госпожа Лили Ангелова. В 32-ро училище, както обикновено, започва часът по физическо. Но днес той се води от волейболният национал Светозар Иванов. Инициативата. Аз обичам спорта на Министерството, всичко представя спорта. И ние с моя колега Евгений Иванов, тъй като искаме да помагаме за развитието на спорта, откликваме винаги на такива прояви и се занимаваме много с детския спорт. В рамките на кампанията на Министерството на физическото възпитание и спорта над 40 доказали се български спортисти водят часът по физическо в столичните училища, за да мотивират и палят децата към спорта. Най-подходящо от най-ранна детска възраст да се започне, за да добиват физически и двигателни навици. И така ще бъде по-лесно за бъдеще да се работи с децата. Няма специфично за волейбол, има специфичен възраст. Предпочитам го пред другите спортове. Баскетбол, примерно. Бяхме много зле на баскетбол, така че... Някакси малко по-развълнувани, да не им попречило да се отпуснат да играят. Но дори аз съм се изплатил, явно сме се раздвижили доста добре. И екстра. Радвам се, защото ми е било приятно, пак ще го направим. Само да обясним краката как трябва да се в позиция. Лиляна, ще ми кажеш ли? Там, пред и ръцете на венеца по-лесно. Така? Да. Чакай да те поздравя първо. Казва се ангар, готови, почни. Стоп. Готови, почни. Тост. Атаката е пас, контратаката туш, 2-1. Най-сетна точка. Браво на Иван. Разбрах, че имаш 13 медала. Така ще шампион. До 10 години. Колко златни медала имаш? 3 злата. Кой те запали по този спорт? Мама и тача ме запалиха, защото те са треньори, мама е моята майка. Ти сега си на 12 години, имаш 13 медала. Като станеш на 20 години, колко медала
ти искаш да имаш? Не знам, около 50-60. Защо избра точно рапира, а не примерно волейбол, баскетбол? Не знам, рапирата е елегантно оръжие като за жени. Женско оръжие. Защо не ми дадохте шпага, нещо мъжко? Оставяме Иван на бойното поле и се връщаме към зеления килим, защото матчът за купата на детските градини вече тече с пълна сила. Едно резултата. Много трябва да се внимава какво ще се направи. Положението е супер напечено. Треньорите ги събраха преди малко да им кажат 2-3 приказки, да загреят малко краката, за да могат да тичат по-добре. Този номер 15 е толкова активен, всички разчитат на него. Той отбеляза първия гол. Да видим дали ще успее с още голове да се справи. И сега ще видим какво ще се получи, защото ако свърши матча 1-1, най-вероятно ще има автогол, това беше май. Ама много добри футболни надежди има при теб. Как го постигна това нещо? Така още от студентската възраст желая така, имам огромно желание да се занимавам с деца и това ми е била мечтата. Много е важно треньора да е добър и да успее по някакъв начин да амбицира дечицата ти. Каква стратегия имаш? Подходът естествено е важен, педагогическия подход. Децата, значи футбола така създава предпоставка за една много добра положителна емоционална основа, която се формира в децата от ранна детска възраст. Техните родители също са ги запалили и са предпочели в детските градини те да се занимават с този спорт като цяло. Футбола формира морални и волеви качества, най-вече създава предпоставка за по-добра работа в екип, за по-добра комуникативност. За запалянковците резултатът отново е равен – 2-2. Нашата цел в такава изключително ранна детска възраст да научим децата в началото съответно на необходимата тактическа дисциплина, къде да застанат, на какъв пост трябва да играят. Най-малките обикновено започваме с това, че не трябва да се пипа топката с ръце, учиме ги какво е прав удар, удар с глава, удар с вътрешната част. Родителите така помагат за научаването и обучението на децата. На стадиона хлапетата мерят сили в интересната за момичета дисциплина – хвърляне на топка. Притеснени? Не, само се вълнувате. Аз съм развълнувана. Не съм притеснена. Не си притеснена? Не. Трудно ли е? Не. Добре, кое е най-важното, когато хвърляш топка? Ето така. И ръцете нагоре? Не, топката я държиш с ръцете. Така. И после? Не трябва да я забиваш. Не трябва да забиваш топката? Да. А как? Да я хвърлиш нагоре? Да, е така. Нагоре и напред? Напред. Напред. Нашата треньорка Лили ни каза по 3 пъти. А колко далече? Колкото може да хвърлите. А в коя детска градина си? Долната. Но да дадем думата на главния виновник за тези масови игри – организаторът на лекоатлетическите състезания за деца – олимпийската и световна шампионка Тереза Маринова. Здравейте! Здравейте! Какво ви наведе на мисълта да създадете този проект? Ами, както всички знаете, като се отказах от професионална кариера, започнах да се занимавам с деца. И тогава се сблъсках с проблема, че за най-малките деца няма състезания и естествено едно дете, когато тренира цяла година и няма място, на което да покаже какво е постигнало, съответно загубва интерес. И това беше главната причина. Спортувате ли много в училище? Не много. 2 дни в седмицата. 2 дни в седмицата? Да. А ти отделно ходиш и на лека атлетика, да. нали? Харесва ли ти на леката атлетика? Много.
Какво правиш, освен да хвърляш топка? Тичаме, ситно бяга да ускорения прави, игри понякога. Кое ти е най-интересно? Всичко ми е интересно. Браво! Искаш ли да станеш спортистка? Да. Какво за вас е най-важно децата да научат, като идват на школите или участват в това събитие? Това събитие го организираме, за да може те да дойдат да се забавляват, да видят една малко по-различна страна на състезанието, да видят, че дори да загубиш, можеш да загубиш приятно, можеш да подадеш ръка на противника и да го поздравиш. И това е, което аз искам специално в моите деца да възпитам, че дори когато паднат, трябва да подадат ръка на по-добрия. Докато Мира прави опити да падне в пясъчника, Иван пада с достоинство в дуела с 12-годишната Биляна. Едновременни действия. Ученик. Стоп, атаката отляво. Защитата е пас, продължението 4 на 1 за Биляна. Колко време тренираш? От 4 години сериозно. Колко време е на ден? 2 часа. 2 часа всеки ден тренираш? Понякога различно. Понякога 3 пъти, понякога 4 пъти. Зависи. Някога с тати за физическа подготовка, с мама за техника. Браво! Трябва да ти кажа, че си много добра. Пожелавам ти все напред и нагоре да вървиш и всичко най-хубаво. От Марина разбрахме, че резултатът в мача вече е 3-3. Какъв е резултата? Резултат 3-3. Да. Леле, дуспи! При равен резултат 3-3 има дуспи, нали така? Как се подреждат на дуспи, Саша, разберем? Сега ще видим как се подреждаме на дуспи. Сега ще покажем, нали така? В тези напрегнати минути треньорите надъхват отборите си. Трябва да спечелиме този матч. Чухте ли? Точно така. Значи, изпълняваме дуспи. Резултата беше 3-3. Трябва да вкараме повече дуспи от техния отбор. Караме ги биеме, айде. Много е важно. Гледате вратата, гледате техния врата. Топката трябва да удари мрежата. Чухте ли ме? Искам силни удари, както по време на тренировки. Силен шут, да може да вкарваме гол. Разбрахте ли ме? Готови ли сте? Точно така. Първата дуспа ще изпълнява Боди Харизанов. Първите 5 дуспи, Мартине, айде, сериозно, чуле. Айде, Давид, биеме ги, нали? Мачкаме ли ги? Да. Айде. В съседната зала по фехтовка тече регионален турнир. Шпага момчета до 10 години. И първият победител е излъчен. А на стадиона почетните стълбички са готови да посрещнат медалистите на Тереза. За мен лично, аз неведнъж съм го казвала, най-важното е родителския пример. И ако не сме ние хората, които ще доведем нашите деца на стадиона, в залата, въобще да се занимаваме с спорт, няма как да се случи. Така че се обръщам към всички родители. Заведете децата на спортните площадки, на спортните терени. Няма нищо по-хубаво от спорта. И каква футболна драма? Настъпват решаващите минути. Резултатът ще се реши с дуспи.
Днешните срещи показаха, че супер хлапетата знаят и да печелят и да губят. Но така е в спорта, защото спорта обича лудите глави, а ние обичаме спорта.